Ти като запалянко на Левски, кои са първите ти спомени от участието на отбора в Европа? Ами, със сигурност съм присъствал като дете на матча 5-4 срещу Барселона. Има някакъв смътен спомен от мачовете с Аякс. Вече в съзнателните си години смятам, че имаше един матч, на който така много, за мен беше доста незабравимо изживяване на матча на Симеон Василевски с Слован, ако не се лъжа. За първи път, когато Гонзо и Криви играха за Левски. Естествено, неповторими са битките и сраженията, които Мъри проведе. Аз имах възможност тогава да бъда много близко до отбора. Това беше годината, в която аз не работех. Самочувствието на Мъри и на Наско ме беше допуснал да бъда навсякъде с тях. Дори един ден преди мачовете тренирах с отбора, без да имам необходимия потенциал. Но върх естествено в историята, в моето съзнание, победата над Киево, равния матч в Верона, който закони класирането на Левски в груповата фаза за Шампионска лига. Това беше първият отбор, който представяше България в Шампионска лига. Бил съм на всичките други матчове, естествено, след това, но предишната година беше много истинска по пътя в Купа на Европа, когато беше отстрелян Удинезе. Головете на Емил Ангелов срещу Динамо Букурещ, когато всичко може да приключи в 90 минута. Аз винаги съм твърдял, че съдбата и късмета са на страната на този, който вярва, и на този, който обича и който иска. Може би, ако Мърин тогава не беше успял срещу Динамо, не се знаеше какво ще бъде неговото бъдеще. Времето доказа, че тогава съдбата била на него страна, защото той абсолютно оправда очакванията за неговия потенциал. И ето сега, не случайно, е първият български треньор, който два пъти играе в Шампионска лига, независимо, че с два различни отбора. Ти си доста емоционален човек. Каква емоция и страст предизвиква участието на Левски в европейските клубни турнири? В всички случаи Левски е даденост. В годините на социализма Левски винаги е бил един от първите два отбора. Това са единични случаи, когато Славия или Локомотив разбиваха хегемонията. От само себе си, от първи миг, в който даден човек стане фен на Левски, той е закърмен с голямата цел, голямата амбиция, с желанието за победа и с постигането на високите резултати. Така че европейските турнири са едно реално отражение на добре свършената работа. Сега вече в нашите съвременни дни европейските турнири са доста сериозен възможност за финансиране, особено на ниво на българските клубове, където бюджетите чувствително отстъпват от тези в Европа. Едно добро представяне в Европа дава самочувствие, освен на играчите, голямо предизвикателство за феновете. Ако си спомним годината, когато Ясен Петров играеха много силно, малък шанс, един автогол лиши Левски от следващата фаза, стадионът беше пълен догоре. Безспорно, предизвикателството от турнира в Европа е голямо, независимо, че аз искам по някакъв начин, ако мога с магическа пръчка, да излекувам синия запалянко в добрия смисъл на дума, защото аз се преклоням пред всеки един син фен. Ми се иска на всеки един матч, както е в развитите страни в Европа, без значение дали е Купа на Европа или е домакински, Герена да бъде пълен. Левски, като име и символ на най-великия българин, заслужава всеки матч да няма празно место. Убеден съм, че е въпрос на време това нещо да се случи, въпрос на възпитание, на пропаганда, да се завърти колелото. Всички ние заедно трябва да работим в тази посока. И многократно съм заявявал, че много лесно, когато това е психологията и менталитета на българина, много е лесно, когато си на върха и си силен да са другите с теб. Важно е ние сините фенове да бъдем с нашия любим отбор при всяко положение. Както може да сме в Б група, пак ще бъдем на стадиона. Защото ние обичаме Левски, ние не сме в Левски заради успеха, ние сме в Левски, защото това е най-великото нещо в България. Ти страда и преживя радостта от юбилея, 100-годишният юбилей, като един от основните организатори. Много хора не вярваха, че това ще се състои и то по такъв ефектен начин. Какво е това нещо да се преживее такъв юбилей, той от вътре, и веднага да направим паралел, разбира се, с предстоящия малко по-скромен юбилей, но пак 50 години в европейски. Юбилея и събитието от 15 февруари, когато беше спасен баскетболния клуб, се върха в моята кариера. Юбилей беше нещо невероятно.
Аз смятам, че няма човек, който да е бил на стадиона и да не го помни това за цял живот. Беше невероятно от дена, в който ме поканих. Огромно доверие, предизвикателство, отговорност. Изглеждаше невероятно в много тежка година, когато всичко беше смачкано, нямаше резултати, имаше едно различие между собственик, който не заслужаваше това поведение, но следствие на лошите резултати това се случваше. И ние успяхме, не аз сам, като лично твърда, че ние бяхме един голям екип, който може би в началото аз завъртях колелото с моята непримиримост и с моята суперпозитивност и утопизъм. И постепенно всеки изминал ден тази синя лавина, която ние имаме и ние притежаваме, направи този резултат. Аз вярвах и бях убеден, защото потенциалът на Левски е много голям. Лошото, че живеем във време на недоверие и това се отразяваше. Аз смятам, че от 23 май нощта започна големия поход на синия фен. Голямото доказателство пред останалите, че не ние сме само отбора на народа, който беше, аз не го приемам за клише, беше даденост, защото голямата любов е към Левски. Но ние доказахме на 23 май, още съм се чувствал силен на 15 февруари, когато те дойдоха и спасиха отбора. Убеден съм, че и сега това е нашия огромен тест. Ако ние сега отново напълним стадиона, няма да бъде причината Лацио, няма да бъде причината 100 години. Единствената причина ще бъдем и ние, защото това са нашите качества. Искаме се даже, ако трябва да бъда честен, сега да докажем, че може да отидем повече. Защото това е голямата разлика. Ние сме галеници на съдбата, носим името на най-великия българин, отбора ни е този, който е най-обичан в държавата. Няма по-голяма партия от партията на хората, които обичат Левски. Не вкарам никакъв политически акцент. Искам всеки път да доказваме и да смазваме. Защото на нас може някой да ни пречи в състезанието. Да има съперник, който да играе по-добре от нас, да има треньор, който да бъде по-добре подготвил своите играчи. Но никой не може да бъде по-добър от нашата публика. И за това е доказателство всеки един матч, във всеки един миг. Искаме се да го доказваме във всеки един ден на Герена, но сега ще го докажем отново на 10 октомври. За мен е голямото предизвикателство, ако успеем, не случайно, когато се дискутираха цените, цените останаха същите, каквито бяха на биле, само за да потвърдиме, че при евентуално никой не сме гонили интереса за финансовия резултат, защото финансовия резултат е пак отражение на нашата голяма любов и отново ще влезе в каста на детската школа. За мен беше важно да потвърдиме, че ние, при каквито и да е условия, ние сме там. Защото много беше лесно да бъдат намалени парите и да дойдат повече хора. Не, ние искаме да показваме качество. Синия фен е номер 1. И това се доказва. Ние може да си го искаме, да си го вярваме, ние трябва да смазващо да доказваме на другите, които поставят под съмнение това, че е факт. Защото ние сме наистина много, но не винаги сме обединени. И ако ни разединяват трудностите и проблемите, то има поводи, които може да ни обединят. Въпрос на много кратко бъдеще е Левски да бъде стабилен финансово и отново да бъде този хегемон в българския футбол. Няма нищо още, сега се появяват някакви клубове, които обаче каквото и да притежават, където и да стигнат, Меси да поканат, имат капацитет между 2 и 6 хиляди. А ние имаме капацитет да напълним и 500 хиляди стадион. Стига наистина да вървим. Сега, докато тръгнем обаче, трябва да бъдем 10 хиляди на всеки матч. Юргонден е, освен награда и признание за тази 50 годишна европейска история, Юргонден е последният тест. Последният тест да докажем на цяла България, че ние сме номер 1.